предизвикателства пред сигурността ни и общите усилия. Добре дошъл в Министерството на външните работи на Република България, министър на външните работи и търговията, приятел с Унгария и мой личен приятел Петър Сяков. Отговор на това е изключително сериозно предизвикателство пред цяла Европа. Отношение сега искам да му дам думата на него. Петър, заповядайте. Иванов ти сад. Ходим и Шураев, кандаш Дания. Целу по епизод чак. Там го то влевали так на пелют. Еш нинча ми така стун козбан шам, свой. А за Европа юни окуше хатаро и мекка веден. Кесо мекка Сърбия, да кадам не кесо мекка. Колеги, ще помоля само за два. България, смята ли да помогне на Македония? Аз не мога да казвам, да гарантирам, поради този случай, че това ключна граница е фактическа граница, външна граница на Шенген, функционира като такава, и България се справя прекрасно с нейната охрана. Това, което трябва допълнително да се направи, министър Сяков го спомена, аз ще го повторя, е границата на Гърция, външната граница. Thank you.